Какви ще са акцентите в новия епизод на предаването Футуризъм? Сега ще разберем от водещия Антон Груев, който е при нас. Здравей, Антон! Здравей, Христо! Какво се е подготвил екипа в новия епизод? Подготвили сме един малко по-различен разговор, който няма да е чак толкова футуристичен. Ще се потопим в миналото на рударството, мината археология, геологията и отчасти историята. Ще си говорим за рудника ДАТП в Родопите. Мой събеседник ще бъде доцент доктор Христо Попов. Той е директор на Националния археологически институт при Българската академия на науките, с когото ще си говорим много за това как е възникнал рудодобивът. Оказва се, че България и Сърбия са люлката на рударството и мината археология в цяла Европа. От тук са тръгнали много древни техники, които част от тях се използват и до ден днешен. Техники за добив на злато, разбира се, ако изключим механизацията и целият технологичен напредък, който сме постигнали. Ще си говорим и за това, което е открито там, за въглеродното датиране, как са разбрали учените, че преди 7000 години са първите разкопки, всъщност първите данни за добив на злато по тези райони. Конкретно в рудника ДАТП злато се е добивало преди 3500 години. Част от в епизода ще покажем и музея в Крумовград. Музея на златото в Крумовград, който е единственият такъв в България. Много интересно. Той е изключително иновативен. Зрителите ще могат да видят кадри от самия музей и ще научат малко повече за това, което е изложено там. Как ще се развива самия музей в бъдещето. Малко повече и за бита на хората по това време, как са живели. Знаем, че златото се е използвало още тогава, добивало се, траките са били известни майстори на преработката и добива на злато и мед също така. Така че това ще бъдат основните акценти, но все пак ще погледнем малко и в бъдещето в този сектор. А какви новини отделно? Новините ще бъдат... футуристичния така сектор. Да, новините наистина са от футуристичния сектор. Ще си поговорим за носимите устройства и как в бъдеще те биха могли пряко да подобряват нашето състояние. Това би ставало чрез генно инженерство, електрически импулси. Една обикновена фитнес гривна за ръка би могла да помогне за производство на инсулин в организма, което знаем, че би било много полезно за хора с диабет тип 1, например. Също така ще покажем една интересна връзка между пластмасата и сапуна. На пръв поглед две тотално различни несъвместими неща, но на химическо ниво се оказва, че те са доста сходни и изгарянето на пластмаса евентуално би могло да доведе до намаляване на замърсяването с този продукт. Също така ще си поговорим и за начин за спиране на разпространението на сива плесен или мухъл. Проблем, който нанася щети по земеделието, за земеделието за милиарди долари всяка година. Така че това са част от новините. Благодаря ти много. Благодаря, Антон Груев, водещ на предаването Футуризъм с акцентите в новия епизод на предаването.